Добър вечер в централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Бездействие от БФС и Унгарската федерация по казуса с европейската квалификация на 16 ноември. Двете страни не са изпратили в срок становищата си до спортния арбитражен съд, научи BTV. Такова обаче има от УЕФА, която не е съгласна жалбата, входирана от Георги Градев, да бъде гледана по бързата процедура. От Лозана дават на централата 24 часа да преосмисли аргументите си, тъй като по собствения и правилник всички нейни членки предварително дават съгласието си за ускорено разглеждане. В същото време нов удар по плановете на футболния съюз да премести мача в Пловдив. Стадион Христо Ботев не може да приеме двубоя заради усилена строителна дейност. Това обяви пред BTV строителят на съоръжението. До края на годината колежът трябва да се здобие с цялостна покривна конструкция и осветление за четвърта категория на УЕФА. Изпълнителят на проекта твърди, че никой не го е уведомил за предстоящата квалификация, а работата е планирана за две седмици напред. Категорично няма как да има такъв двубой на 16-ти, защото ние няма как да направим промяна на цялата организация, защото всичко е планирано. Цялата техника трябва да се изнесе от стадиона, нали, доколкото разбираме, път ще е на затворени врати, път ще има някакви протести. От община Пловдив заявиха за BTV, че са получили писмо от БФС, но все още не е взето решение дали двубоят срещу Унгария може да се проведе на стадион Христо Ботев. Нови тежки обвинения към БФС и ироничен отговор от страна на централата. Димитър Върватов обяви, че ръководството иска да открадне футбола от хората. От Бояна контрираха светущи епитети, но получиха удари от Наско Сираков, който обяви, че е против сегашното управление на централата. Върватов се обяви твърдо за масов, обединен и мирен протест срещу Българския футболен съюз на 16 ноември. Разбирайки, че хората правят безпрецедентно обединение спрямо тях и то напълно заслужено, те намират някакви технически вратички и правят така, че точно крадат футбола от всички нас. Обаче страхът, който прозира тук, е важен и е видим за всички нас. Футболният съюз реагира светкавично на коментара на Върватов с видео от конгреса през октомври 2021 година, когато той загуби президентските избори от Борислав Михайлов. Това може да го каже само слепият, необразованият, незаинтересованият и човек, който просто не следи българския футбол. Чувстваме се длъжни да припомним следния епизод от същия конгрес. Тръгвам си, спокойно. Честита победата. В момента нищо не може да се каже, всичко беше както трябва. Благодаря за което. От БФС добавят, че, цитирам, точната самооценка винаги е важна. Малко очакван приятелски огън по Българския футболен съюз, обаче дойде от Наско Сираков. Верно ли, че сте казали, че не подкрепяте ръководството на футболния съюз горе на заседанието? Каквото съм го казал на акционерите. Е, добре, но по темата футболен съюз, може би хората в България искат да знаят вашето мнение, защото вие самия казахте, че... Категорично не подкрепяме. Не подкрепят? Не. Позицията на Сираков идва две години след като подкрепи Михайлов на конгреса с думите, че не може да загърби 40-годишно приятелство. Разнобой в Левски след общото събрание на клуба. Отчетът на изпълнителния директор Даниел Боримиров не удовлетвори част от акционерите. НАП се плаща 70 на 30, всяко плащане, това очевидно се изпълнява, но дълга остава много висок. Говорим от порядъка на 10 милиона. Да, беше повече. Паднал е, тъй като има правило 70 на 30. Но това, което беше нашата идея с трансфери, с високи предложения, знаете, и от Бръмби, и от руски отбори, да се удари главницата и тя да изчезне, в момента да няма главница и Левски да се бори с свобода от към държавата, към шампионска титла, това изчезна. Ние се дължим на НАП. Просто сега на всички им стана ясно, им се даде обяснение и правилния отговор. Нещата цифром и словом са доста по-добри от предишни години. Расте напрежението преди двубоя Лудогорец Фенербахче. Срещата от Лигата на конференциите започва след малко повече от 2 часа и може да я гледате пряко по BTV Action. Калоян Кърчиев е на място с подробностите. Здравей! Добър вечер пред Лудогорец Арена. Остават малко повече от 2 часа преди началото на сблъсък между българския шампион и Фенербахче. Виждате, че вече полицията е на своето място съвсем нормално, предвид факта, че феновете на гостуващия отбор от Истанбул са изключително пламенни. Повече от 800 се очаква да бъдат те. Още повече от 15-тина коли, забележете, 2 часа преди началото на сблъсъка, вече са тук, за да очакват феновете, които ще бъдат ескортирани към стадиона и около 20 часа ще могат вече да влязат и да подкрепят любимците си. Лудогорец ще се опита да запише първа българска победа в 13-тия сблъсък между тимове от България и Турция. До момента 4 равенства и 8 загуби. Дали това ще се случи? Отговорът тази вечер от 21:30 пряко по BTV Action. Колеги, обратно към вас. Калоян Кръвчиев преди сблъсъка Лудогорец Фенербахче. BTV новините продължават. Приятна вечер.